Съм на 7 години. Защо тренираш джиу-джитсу? За да може да сме по-силни и за да ако някой не нападне навънка, да може да го заборим. Казваш на колко си години? Аз съм дождали съм на 7 години. Защо тренираш джиу-джитсу? За да мога да имам мускули и дори малките да могат да продължават големите и ако съм беда да могат да се защитя. Коя ти е любимата техника и защо? Амбър. Защото в амбър, ако някой ме нападне и ме победи, все пак в тази техника и да победя сам, ще мога да бутна възрастен и да се защитя съвсем сам. Как се казваш на колко си години? Аз се казвам Фабиан и съм на 5 години. Защо тренираш джиу-джитсу? Да имаме мускули и като някой не съболе, да можем да го отвърнем. Ти любимата техника? Double head down. Се казваш на колко си години? Аз се казвам Симеон на 7 години. Защо тренираш джиу-джитсу? Защото ако излезем навън и някой иска да ни нападне, може да му отвърнем. Как се казваш на колко си години? Аз съм Нико и съм на 8 години. Защо тренираш джиу-джитсу? Да може да сме силни. Любимата техника? Double leg down.